Campionatul Național de Futsal, de la ora 15 la Cerescu, vor juca Râmcom și Dinamo. Aici punem punct emisiunii din această seară. Ne revedem lunea viitoare de la aceeași oră, 21 și 20 de minute. Mulțumesc și colegilor. Rămâneți cu bine, rămâneți cu Moldova 1. La revedere! В столично-болгарской библиотеке Христоботев во франките на Диняна Бессарабските Болгари се проведе научная конференция «Бессарабските Болгари и устройството на след освобожденска Болгария». Организатори са научното дружество на Болгаристия и българското дружество Възраждане. Участниците си бяха поставили за задача да открият нови имена на видни бессарабски дейци, преуспели в различни области в освободената Болгария. Такова лично Стефан Панов изнесе доклад доктор по истории Иван Доминика. Започнах случайно да изследвам тази личност, когато заедно с професор Червенков писахме историята на Тараклия, Тараклия 2005, и тогава видяхме, че се отбеляза тази личност. Той беше чича на Олимпий и Павел Панови. И те двамата се възпитваха в Болград при него, при чича си. Също така тази личност на мен възбуди интереса, когато прочетох поредната